Когато чуете история за това как някой е откраднал 230 милиона в биткоин, вероятно се сещате за опитни хакери, екип, прониквал в най-сложните системи, който разбират тънкостите на киберсигурността. Някой като Карбанак. Ако не сте гледали клипа ми за тях още, силно го препоръчвам. Но този случай няма нищо общо с обичайните киберпрестъпления. Групата, извършила обира, се състоеше от шепа глупави деца, най-възрастният беше само на 21 години. А как го направиха? С едно обикновено обаждане по телефона. 19 август 2024 година. Денят, в който група хлапета извърши един от най-големите криптовалутни обири в историята. Екипът беше съставен от 20-годишния Малоун Лам, 18-годишният Вир Четал или накратко Луис, 21-годишният Джайн Даел Серано или накратко Бокс, Даниш Хан и Чен. Целта им беше един кредитор на Genesis, който нямаше представа, че е на път да загуби смайващите $230 милиона в биткоин. Genesis Global Trading е криптовалутна борса и заемна платформа, която беше един от най-големите институционални играчи в криптопространството. Те предоставяха услуги за търговия и заемане на криптовалути на големи инвеститори и институции. През 2022 година Genesis фалира заради колапса на FTX и други криптовалутни кризи. Когато компанията фалира, много хора, които имаха пари там, наречени кредитори, чакаха да си получат парите обратно. Жертвата в тази история беше точно такъв кредитор, човек, който чакаше да си върне огромна сума, $230 милиона в биткоин от фалиралата Genesis. Забелязах, че голяма част от хората, които гледат клиповете, не са се абонирали за канала. Затова ще ви помоля, ако харесвате продукцията, да се абонирате и да харесате клипа. За вас са няколко секунди, но така ми помагате да създавам все по-добри видеа и все по-често. Благодаря. Хората обичат да мислят за киберпрестъпленията като нещо технически сложно. Представяме си хакери, пишещи код в тъмни стаи, заобикалящи защитни системи с години програмиране. Реалността обаче често е много по-проста и по-тревожна. Защото най-слабото звено, в която и да е система, никога не е технологията. Това е човекът зад нея. Първото обаждане дойде в обикновен вторник. Глас от другия край на телефона се представи като служител от техническа поддръжка на Google. Тонът беше спокоен, професионален и убедителен. Имаме индикации за неоторизиран достъп до вашия акаунт. Налага се да действаме незабавно. Това беше Вир Четал, 18-годишно хлапе, което използваше техника стара колкото самите телефони. Подправен номер, фалшива самоличност и най-важното – създаване на паника. Когато човек е оплашен, той не мисли рационално, той просто действа. И точно това направи жертвата. Предаде достъп до Gmail и iCloud акаунтите си. В рамките на минути Луис вече ровеше изличната информация на жертвата, търсейки ключове към по-големия трезор. Но един акаунт не беше достатъчен. Трябваше им достъп до Gemini, криптовалутната борса, където седяха истинските пари. И тук на сцената се качи Джайн Даел Серано, на 21 години, известен в групата като Бокс. Второто обаждане беше още по-изтънчено. Той се представи за служител по сигурността от Gemini. Вашият акаунт в момента е под атака. Виждаме опити за неоторизирани транзакции. Жертвата вече беше оплашена от първото обаждане. Сега паниката се задълбочи. Под инструкциите на Бокс, тя рестартира настройките за двуфакторна автентикация. Точно онази система, създадена да я предпази. Контролът на Gemini акаунтът вече беше в ръцете им. Първите средства започнаха да се движат към компрометирани портфейли, но все още имаше един последен пласт защита. Частните ключове към основния биткоин портфейл. И тук дойде финалният удар. За да защитим напълно акаунта ви, ще използваме AnyDesk, отдалечена поддръжка, за да инсталираме допълнителни защити. AnyDesk е легитимен софтуер, използван от милиони за техническа поддръжка, но в този момент той стана прозорец директно към най-скритите тайни на жертвата. Докато екранът се споделяше, жертвата безсъзнателно показа частните си ключове. Дългите низове от букви и цифри, които са единственото нещо между биткоин портфейл и пълен достъп до него. Няколко клика
няколко копирани низа текст и 4064 биткоина на стойност $230 милиона изчезнаха в дигиталната среда. В частно видео, което групата записа за себе си, тяхната реакция беше смесица от недоверие и еуфория. Младежи, които преди броени часове нямаха нищо, сега гледаха как числата в портфелите им растат до астрономични суми. It's on the blockchain, bro. No fucking way, nigga. Oh my god! Oh my god! No fucking way. Никой от тях не помисли за последствията. Или може би помислиха, но просто не им пукаше. Откраднатите пари са безполезни, ако не можеш да ги използваш. И тези хлапета знаеха това. 17 минути. Толкова време мина между момента, в който биткоините попаднаха в ръцете им, и момента, в който започнаха процеса по изпиране. Блокчейнът е прозрачен. Всяка транзакция е записана, проследима и публична. Но той също така е огромен, сложен и лесен за замъгляване, ако знаеш какво правиш. Стратегията беше позната. Техника наречена Peel Chains или верижно белене. Представете си голям блок биткоин като торта. Вместо да я прехвърлите наведнъж, което незабавно би привлякло внимание, вие я нарязвате на малки парчета. Всяко парче отива на различно място. После тези парчета се нарязват на още по-малки и още и още. 15 различни криптовалутни борси, стотици малки транзакции. Биткоин се превръща в Litecoin, Litecoin в Ethereum, Ethereum в Monero. Криптовалута известна с анонимността си. Процесът отне дни. Постоянна размяна, постоянно движение, създаващо паяжина от транзакции толкова сложна, че проследяването й изискваше специализиран софтуер и експертиза. Или поне така си мислеха те. Защото докато те перяха парите, някъде другаде блокчейн анализатори вече бяха забелязали аномалията. Огромна сума биткоин внезапно раздробена и разпръсната. Мозъкът беше както човешки, така и компютърен. Алгоритми търсещи модели. Експерти търсещи грешки. И грешки щеше да има предостатъчно. Още преди да са откраднали парите, денят преди обира всъщност, групата вече планираше как да ги изхарчат. В Телеграм чат те си споделяха линкове. Луи Витон якета, Гивенчи обувки, Филип Лейн дрехи с цени, които повечето хора не изкарват и за месец. Повечето от групата поне имаха инстинкта да се крият. Даниш, Чен, дори Бокс и Луис до голяма степен се прикриваха. Взеха си парите и вероятно си плануваха как бавно и внимателно да ги интегрират в живота си. От друга страна, Малоун Лам беше пълната противоположност. 20 годишен в Лос-Анджелес с абсолютна липса на самоконтрол. Ако някога сте се задавали въпроса как изглежда, когато човек без опит, без зрялост и без никакво чувство за последствия получи достъп до безкрайни пари, Малоун Лам е чист пример. Нощните клубове в Лос-Анджелес бързо научиха името му, не защото беше знаменитост, не защото имаше талант или постижения, а защото всяка вечер, когато влизаше, той харчеше суми, които вкарваха смут в цялото помещение. $265 000 за една нощ, $300 000 за друга. Има записи за вечери над 500 000. За какво? VIP сектори, които никой не използваше. Бутилки шампанско, които никой не пиеше. Внимание, което никой не заслужаваше. Името му светеше на дигиталните табла в клубовете. Диджеите викаха Малоун е в къщата, между песните. Той стана нещо като знаменитост, не защото беше постигнал нещо, а просто защото имаше пари и нямаше проблем да ги разхвърля. Веднъж той връча на диджей 6-литрова бутилка Golden Ace of Spades, шампанско, което струва между $25 000 и $60 000. Друг път даде бакшиш от $2000 и нареди всички неотворени бутилки в клуба да бъдат доставени в къщата му. Хората около него го обичаха. Разбира се, че го обичаха. Когато Малоун беше там, всички пиеха безплатно. Той беше златната гъска, която раздаваше златни яйца, без да осъзнава, че гъските не са безсмъртни. Но Лос-Анджелес беше просто началото. Когато човек има повече пари, отколкото може да похарчи в един град, решението е просто. Отиваш в друг град. И така Малоун е частен самолет до Майами. 10,5 милиона. Това беше стойността на имението. Малоун не го купи. Дори той не беше толкова глупав, но наемът от $62 000 на месец не го спря. Над 790 квадратни метра, тавани високи над 7 метра, 10 спални.
За какво са му на един 20 годишен човек 10 спални, никой не знае. Огромен басейн, джакузи, 2 предни порти и изглед към океана. И гараж, който бързо се напълни с автомобилна колекция от супер луксозни автомобили. Списъкът е почти комичен в абсурдността си. Черно Мансори Ферари SF90, бяло Lamborghini Urus, после още едно Мансори Lamborghini Urus, този път с интериор от бебешко синьо, защото явно едното не беше достатъчно. Матово черно Lamborghini Revuelto, новото Porsche 911 GT3 RS, новото Ferrari SUV, 2 Mercedes G-Class, един сив и един с матово черно камуфлажно фолио. Кабрио Rolls-Royce Dawn в матово черно и розово. Синьо BMW M4, още едно Lamborghini Revuelto, този път матово сиво. Още едно Lamborghini Urus, този път синьо. Lamborghini Aventador SVJ с White Body Kit, изцяло бяло с името на Малоун написано в долната част на вратата. Защото кой не иска собственото си име върху колата си? Но не свършваме до тук. Матово черно Ferrari 812 Superfast, още едно Lamborghini Aventador SVJ, този път синьо. И после имаше розов Urus. Историята тук е особено тъжна по ироничен начин. Малоун го купи като подарък за бившата си приятелка. Опит да я върне. Опит да купи обратно загубената любов с откраднати пари. Но тя го отхвърли отново. Макларен 765 LT, изцяло от карбон. Синьо Пагани Хюяра, и това са само колите, които знаем. Имаше още. Много още. Дрехите бяха също толкова екстравагантни. Луи Витон, Гивенчи. Най-скъпата дреха беше Moncler Maya 70 by Palm Angels. Яке, струващо над $15,000. Но после, в момент на нещо, което Малоун вероятно мислеше за финансова мъдрост, той реши да инвестира в така наречени вечни артикули. Кубински верижни гривни с диаманти. Ричард Мил часовници, не един, не два, а няколко. Всички покрити с диаманти. Диамантен пръстен за всеки пръст на ръката му. Дори очилата му имаха диаманти. И защото очевидно купуването на неща за себе си не беше достатъчно, Малоун реши да играе ролята на щедър благодетел. Купи 5 чанти Бъркин, всяка струваща десетки хиляди долари, и ги раздаде на случайни момичета в клубовете. Една от тези щастливки беше модел на име Оливия Алън, друга беше TikTok звездата Скай Бри. Тя по-късно каза публично, че не й харесва чантата. Дори безплатните Бъркин чанти от престъпни пари не могат да впечатлят всички. Има пословица за престъпниците. Не полицията те хваща, ти сам се издаваш. Малоун беше живият пример за това. Всяка транзакция, която правеше, оставяше следа. Всяка кола регистрирана на негово име. Всяка нощ в клуб, заснета на десетки телефони. Всяко харчене документирано някъде в блокчейна, чакащо да бъде свързано. И хората наблюдаваха. Зак XBT, блокчейн анализатор с репутация за проследяване на криптовалутни престъпления, вече работеше по случая. Той и други експерти наблюдаваха как огромна сума биткоин се движеше през борсите, как се раздробяваше, как се превръщаше в други валути. И после видяха нещо интересно. Някои от тези транзакции се връщаха обратно към лични акаунти. Бокс използваше повторно депозитни адреси. Грешка, която веднага свързваше откраднатите средства с него. Луис направи още по-глупава грешка. Случайно разкри пълното си име, докато споделя екрана си по време на някаква комуникация. Всяка грешка беше нишка. И когато дърпаш достатъчно нишки, цялото парче се разплита. ФБР започна да сглобява картината. Блокчейн анализ показваше движението на средствата. Записани разговори свързваха гласовете с имена. Дигитални следи показваха кой къде е бил и кога. До средата на септември 2024 година случаят беше готов. 19 септември 2024 година, точно месец след обира, федералните агенти се появиха в имението в Майами. Малоун беше там, заобиколен от всичките си играчки. Колите, бижутата, дрехите. Всичко закупено с пари, които никога не са били негови. Белезниците се затвориха около китките му. Човекът, който преди месец живееше като крал, сега беше просто още един арестант. Властите действаха бързо. Замразиха над 9 милиона от средствата. 500 хиляди вече бяха върнати на жертвата. Капка в океана в сравнение с загубата. Но поне нещо. Но голяма част от парите все още седяха в криптовалутни портфейли, недокоснати.
замразени във времето, 21 милиона в портфейл, свързан с бокс, 39 милиона в акаунта на Луис, 4 милиона от средствата на Малон в друг портфейл. Парите съществуваха, все още съществуват, но вече са недостъпни, заключени зад изискване на съдебната система и сложност на криптовалутите. Когато властите конфискуват активи, закупени с престъпни средства, процесът е сложен, но предсказуем. Първо идва конфискацията, всичко – коли, бижута, дрехи, часовници се взема под контрола на правителството. После идва оценката, после търгът. Колите на Малоун, за кратко гордостта на неговата колекция, щяха да бъдат продадени. Ирония, в много случаи същите дилъри, които първоначално продадоха колите, ги купуват обратно на търг на по-ниски цени. Парите от тези търгове се разпределят по няколко начина. Част отива към жертвата, компенсация за загубата. Друга част покрива разходите за разследването. В края на кращата, ако жертвата има късмет, може да възстанови 50 до 65% от стойността. Останалото се губи в такси, административни разходи и обезценяване. Но 3 от колите на Малоун имаха специална съдба. Мансори Lamborghini Urus, Lamborghini Revuelto и Porsche 911 GT3 RS бяха транспортирани обратно в Лос-Анджелис след ареста. И тук имаме любопитна история. F-Sport, ютубър, специализиран в забелязване на редки коли, ги засне. Revuelto имаше сериозни щети отпред, Porsche беше вдлъбнато отзад. Очевидно в някакъв момент Revuelto беше ударил Porsche. Тези щети значително намаляват стойността на колите при търга. Всяка дръскотина, всяко вдлъбване е пари, изгубени завинаги за жертвата. Същото с бижутата и часовниците. Ричард Мил часовниците са особено ценни и ще донесат добри суми. Дрехите по-малко, модата се обезценява бързо, но дизайнерските дрехи все пак имат стойност. Но парите, харчени в клубовете обаче, изчезнали. Когато прахосаш $500 000 за една нощ за бутилки и VIP сектори, тези пари не се връщат. Клубовете предоставиха услуга, получиха плащане, нямат правна отговорност. Същото с частните самолети. Легитимна услуга, легитимно плащане, пари изчезнали завинаги. Историята на Малоун Лам и неговия екип е урок, но не в начина, който те вероятно си мислеха. Това не е история за успех, не е история за това как да се заобикаля системата. Това е история за арогантност, глупост и неизбежността на последствията. $230 милиона, откраднати с телефонно обаждане, изпрани през десетки борси, похарчени за коли, бижута и клубове. И в крайна сметка загубени. Малоун живя като милионер за един месец. Сега той е престъпник с досие, чакащ присъда за едно от най-големите криптовалутни престъпления в историята. Властите вероятно ще възстановят част от парите, жертвата вероятно ще получи част от средствата обратно, но вредата, финансова, емоционална и репутационна, никога няма да бъде напълно поправена. А Малоун и екипът му, те влязоха в историята, не по начина по който искаха, не като гении, не като успешни престъпници, а като предупреждение. Защото в края на краищата няма значение колко умно е престъплението, няма значение колко сложна е схемата, арогантността и високомерието ще те провалят. И цената, загубеното време, загубената свобода, разрушената репутация, винаги е по-голяма от краткотрайното удоволствие от откраднатото богатство. О, и Оливия, моделът, който получи безплатната Бъркин чанта от Малоун. След ареста му, тя направи TikTok видео. В него тя позираше с чантата, облечена в полицейска униформа. Добра шега, чувство за хумор в цялата абсурдност. После направи друго видео в същия клуб, където първоначално получи чантата. Няма безплатни чанти тази вечер, каза тя за камерата. Само безплатни напитки. Това е историята какво да не правиш, ако си откраднал огромна сума пари. Благодаря за вниманието.